Господин председател, само преди няколко дни видяхме един от депутатите на ПП-ДБ с едни жестове, в които остана впечатление, че шмърка някакви субстанции по време на заседание. Той го е пял и друг път това нещо, че нищо ефтино не се шмърка тук. Но пък сега за пореден път наблюдаваме и чуваме един човек с съмнителна лична хигиена, миришещ периодично на алкохол, да крещи неадекватно и да вие. Не е нормално да имаме толкова рано сутрин пияни народни представители, пък други другирани. Моля да помислите над възможността да въведем контрол с дрегер и за наркотици, като ще направим конкретното предложение. Това ще е всеки един депутат да си го поеме като разход, но не е адекватно лицето Манол Пейков да влиза пиян, а пък някой друг другиран в залата и да крещи толкова неадекватно.